Всичко изведнъж се промени, когато усетих една необикновена студенина. Трудно започнах да се движа. Всички вътре органи, системи, всичко се увреждаше. Най-страшното дойде, когато сърцето ми беше също докоснато. Те се обърнаха към съпруга ми и казаха: нищо повече не можем да направим. Няма какво да я дадем, откарайте я вкъщи. Започна да тече като топло олио. Вътре и отвън. Ме стоплеше. И мускули, и кръвта, и всичко в мене беше обновено и променено. И казах: никой повече никога не може да ме разубеди или да ме спре. Да вярвам. Моята изповед беше: изцелена съм в раните на Исус. Така казва Господ. Мъдрият да не се хвали с мъдростта си, силният да не се хвали с силата си и богатият да не се хвали с богатството си. А който се хвали, нека се хвали с това, че разбира и познава мене, че съм Господ, който извършвам милост, правосъдие и правда на земята. Понеже в това благоволя, казва Господ. От книгата на пророк Еремия. Може ли мъдростта ви да ви помогне? Или умението, знанието? Може ли с богатството да ви помогне? Може ли да купите здравето си с пари? Казвам се Нели Колева от Стара Загора. Бях омъжена, имах едно дете. Бяхме християни. Ходихме на църква, но дотам свършваше християнския ни живот. Заради вярата в Бог, семейството на Нели е преминало през много преследвания и гонения. Бащата на нейния съпруг е изпратен в лагера Белене, тъй като публично е изразявал несъгласие с комунистическия режим. Поради това, съпруга на Нели е бил системно уволняван. Трудно намирал работа. Семейството често е нямало прехрана и доходи. Това е довело до тежки моменти на глад и лишения. Съпругът ми не можеше да намери работа. Беше от всякъде уволняван. Аз вече бях бременна с голямото си дете, но нямахме храна. Много пъти бях гладна по цял ден и съм припадала от глад. Нямахме никакви условия за живот. Дори стаята, в която живеехме, не можеше да се опише. Беше една стая, долу с пръст пода, нямаше комин и тръбата на печката излизаше през прозореца. Когато запалвахме печката, вятърът вкарваше пушъка вътре. Всичко беше ужасно. Тежките условия на живот, постоянният стрес и гладът влошават здравословното състояние на Нели. В тялото й започват да се проявяват симптоми, за които няма обяснение. Тя усеща как силите й постепенно я напускат. Всичко изведнъж се промени, когато усетих странна слабост, в тялото ми немощ, една необикновена студенина. Трудно започнах да се движа. Получи се двойно виждане. Един ден изгубих съзнание. Припаднах и ме закараха в болница. Започна кошмар. Болници, изследвания. И накрая диагнозата беше МС, множествена склероза. Това означава безмилостно усъкътяване,
и бавна смърт. Започна ужасно време. Стоях повече в болницата в София, отколкото в моя дом. Опитваха много лекарства. Нищо не помагаше. И от многото лекарства, от кортикостероиди, други лекарства, от заболяването, получих инфекция на кръвта, сепсис. Двамата лекари, единият, който работи с МС, другия, който се занимава с кръвни заболявания, споряха помежду си. Единият казваше: вземете, тя има проблеми с кръвта. Другия казва: о, не, основното заболяване е МС. И тогава те се обърнаха към съпруга ми и казаха: нищо повече не можем да направим. Няма какво да я дадем, откарайте я вкъщи. Семейни приятели посещават Нели в дома й и се молят за нея. Става чудо. Високата температура и възпалителните процеси спират. Тя получава пълно изцеление от инфекцията на кръвта. Бях изцелена. Инфекцията на кръвта си отиде. Сепсиса. Обаче МС продължаваше. И се влошавах все повече и повече. Всички вътре органи, системи, всичко се увреждаше. Най-страшното дойде, когато сърцето ми беше също докоснато. Даже един ден само отворих очи, видях брат ми седнал до леглото и плаче. Нищо не можах да му кажа и пак затворих очи. Събудих се веднъж и извиках: Господи, това ли беше всичко? Така ли свършва живота? Не можеш ли да ми помогнеш? Започнах да плача, да викам: Господи, ти не виждаш ли, че аз дори понякога не мога да взема вода и трябва да пълзя по земята за чаша вода. Нели се бори с множествената склероза цели 17 години. Лечение за нея няма. Лекарите не дават никаква надежда. Обездвижена и безпомощна, тя лежи на легло, заключена в апартамента си. Чете Библията и търси помощ. Докато един ден четях Евангелието на Йоанна, 10 глава, 10 стих. Крадецът идва да открадне, да заколи и да погуби. Но аз дойдох, за да имат живот, и то изобилен. Аз спрях и чух. Това го прави крадец. Той идва с единствена цел – да краде, лъжи и погубва. Но аз дойдох. Дойдох за тебе, отидох на Голгота. Понесох всички болести. С скърбите си натовари. Бит бях за тебе. Моят мир дойде на тебе. И в моите рани ти си изцелен. Аз умрях, за да живееш ти вечно. Всичко понесох за тебе. Тогава толкова много в сърцето ми се умножи вярата. И казах: никой повече никога не може да ме разубеди или да ме спре да вярвам това, което Исус ми каза. През месец май 1987 година в стаята се случва нещо свръхестествено. Тя започва да усеща топлина и вижда светлина. Усетих ръка, прободената ръка на Исус върху главата. Започна да тече като топло олио. Никога няма да забравя тази ръка. Вътре и отвън ме стоплеше. За първи път усетих свобода, светлина в мозъка, в ума ми. Коленичих.
до леглото, вдигнах ръце, те ни падаха повече. И се молих с дигнати ръце. И мускули, и кръвта, и всичко в мене беше обновено и променено. Тогава искам на всички да ви кажа, врагът, крадецът, идва веднага да ограби това, което сме получили. Той веднага ми каза, на какво се радваш? Виж се същата, атрофирали мускули. Погледни се в огледалото, виж на какво приличаш. Това беше факт, но имаше истина. И аз извиках, о, ти си същия лъжец. Аз няма повече да слушам тебе, защото Исус дойде. Исус дойде с творческа сила. Той ме изцери и ще възстанови всичко. Мъжът ми 1 месец, той не можеше още да повярва, че съм изцерена, понеже някой лекарка казала, че може да има ремисия, но не може да има изцерение. Професорът знаел, че съм много зле и помислял, че нещо е станало. И питал мъжа ми, как е Нели? Мъжа ми казал, тя оздравя. Доведи да я видя. Когато ми видя професора, дойде, прегърна ме, свали очилата, избърса сълзите и каза, Нели, защо не ти направих снимка, съжалявам, когато пълзеше по земята, да покажа сега на студентите. И аз казвам, как щяхте да обясните изцерението? Той погледна нагоре и каза, Господ знае как е станало. Днес Нели Колева се радва на новия живот и изцелението от множествената склероза, което е получила от Бог. Нейната вяра и свидетелство насърчават мнозина да повярват в чудесата на Исус Христос, който изцелява и днес. Тя е посветила живота си в помощ на другите и споделя своята история на изцеление, за да вдъхне вяра и надежда на тези, които се борят с заболявания и трудности. 17 години търсих. Живот не го намери. Исус е живота. Неговите думи, дух са и живот са. Петър каза, къде да идем, Господи, при Тебе има думи на вечен живот. Моята изповед беше, изцерена съм в раните на Исус. Благодаря на Бога за изцелението, за здравето, за живота, изобилния живот, за божествено здраве. Благодаря Бог да благослови всеки, който чуе. Слава на Исус! Молитва за покаяние. Господи Исусе, аз вярвам в Теб. Моля Те, прости греховете ми. Исусе, вярвам, че Ти си Божият Син и че Ти умря и възкръсна за моето оправдание. Ела в сърцето ми, промени живота ми. Предавам се на Теб и Те приемам за мой Господ и Спасител. В името на Исус се моля. Амин.